это твоя цялото село. Това е църквата отзад. Всичко наоколо. Ето църквата. И не, не кви! Сега се е напредал. Дени, не е? Си нехе ти еха не клести е дава. После ги ти и клести е мас? Агио Николао си тъна кефти? Е? Какво си тъне? Ти мас е? Я на думе. Аникти? Ох, а, аникти не е. А, аникти не. Табу ме? Е? Хумо. Айдем, Бени. Mm-hmm. Не хара еклесия, не. Не, браво. Поли омърхи еклесия, махпах. Те еклесаки мас. Ага. Тя ти ме дал мярух. Аре, на клесо? На клесо? Не. Идаме тъп. Порта. Паме што потам е? Е? Еди? Та пау е го монос, море си. Дик се му пупам, а попу на пау. Телеоне од дромо се поки. А е? Овио, овио. Не. А подолу, подолу, небено? Не. Е? Екипът е ли оне от Ромос? Фенете? Е, паме ли го, паме, ад. Ела. Паме, ине ексо... О, тиос ке и тия. Номизо. Паме? Ε, έρχεσαι. Ε, έλα. Πάουζα. Четири минути. Точно на тия жици строя моя град. По тия жици и на тия жици. Ела, паме! Паме просто пану лигаки? Е? Дай си.